Седем предложения са внесени от Коалиция Народен съюз в Общинска администрация, които да бъдат включени в плана за интегрирано развитие на Община Стара Загора. Две от предложенията са свързани с инфраструктурни проекти. Отвояването на единствената за сега връзка между град Стара Загора и магистрала Тракия. Реализирането на този проект обаче е от съществено значение. Защо го казвам? Както за община Стара Загора, така и от национално значение. С бъдещото изграждане на тунела под Шипка, този път ще бъде най-близкият път до Румъния, или така да се каже до Европа. И той е сега толкова много натоварен, че движението се извършва с 40-50 км в час. Тогава направо не може да си представим какво ще бъде. Държавата трябва да направи всичко възможно и ние трябва да настояваме за това, да учужди частните имоти, попадащи по трасето, да осигури, да, държавата трябва да го реализира, да направи актуализация на проекта и да осигури средства за реализиране на този проект. От Народен съюз имат предложение за изграждане на пътни връзки, които да разтоварят Стара Загора. Третата им идея е свързана с изграждане на две фотоволтаични централи за нуждите на тролейбусни и автобусни превози ЕОД. Автобусни превози към настоящия момент за предходния месец са платили ток някъде в около 120 000 лева. Това наложи спиране на част от тролейбусните линии и заменянето им с по-замърсяващи се дизелови автомобили. Освен това, до края на годината, както знаете, имат стартиран проект, трябва да дойдат електроавтобуси, което ще удвои увеличението им на сметките за ток. По този проект само има проектирани две БКТП-та и зарядна станция 3 мегавата и 600 киловата. Представете си това какъв ток ще дърпа и ако те останат на тези цени, нещата ще бъдат катастрофални за тях или трябва да увеличим разходите на гражданите за транспорт многократно. За да не се случи това нещо, предлагаме изграждане на две фотоелектрически централи, които да захранват тролейбусни превози. Предлага се едната централа да бъде разположена на 150 метра от депото. Тя трябва да е поне 8 мегавата и да има акумулаторна група от около 5 мегавата. Част от земята е общинска, другата е държавна. Втората фотоволтаична централа се предвижда да бъде в района на Дезил. Важен ще бъде и проектът за автоматизация на токоизправителните станции в размер на около 2 милиона лева. Ако бъде реализирана идеята за двете фотоволтаични централи, това ще доведе до дълготрайна евтина електроенергия за тролейбусни и автобусни превози и поносима цена за транспорта на гражданите на града обобщи Жеков. Сред другите предложения, които от Народен съюз настоява да бъдат заложени в плана за интегрирано развитие на общината с изграждане на система за трудова мобилност и оптимизация на човешкия капитал, създаване на аналитичен център, който да генерира нови идеи и партньорства, създаване на бизнес-инкубатор и по-голяма сума за финансиране на проекти на млади предприемачи. От Народен съюз искат да отпадне предложение в плана за интегрирано развитие на община Стара Загора, което касае да бъде намалена скоростта на движение в града на 30 км в час. Ако това намерение бъде реализирано, то ще доведе до задръствания и до по-голямо замърсяване на въздуха, аргументираха се от Народен съюз.